Момче, няма да ги сподели със семейството си. Мисля, че е справедливо ние да вземем тези сладки. Коза! Разчитай на мен! Коте? Ще приемем това, за да... Ето ги сладките! Сиренце, изиграй пиеса на пощальонката. В антракта ще се облека като дядо Коледа. После... Не знам как направи това и ме е страх да попитам. Добра работа! Пусни сладките! Те са за вкусовите рецептори на Гречен. Кой ще играе на хвани? Не дей, куче! Не дей! Но това е хвани, Мишле! Хвани! Уха! Тези са супер! Чакай! Момче е крил тези сладки от мен, приятелят му, толкова години! Чувствам се предаден аз! Умирам! О, не може да са толкова добри! Свети якритник, върховни са! Още! Аз искам още! Няма повече! Искам още! Аз също! Но момче няма да направи за нас. Те са само за Гречен. Освен ако... Ако не се престорим на Гречен, щом истинската Гречен изпрати писмо, ще го заменим с писмо, написано от нас. Схванах! И ще помолим момче да изпрати още сладки. Забавно! Кажете какво да пиша. Скъпо момче, в отговор на всички въпроси от писмото, да, не, да, не, кучета и козли, както и да е, сладките ти бяха върховни! Щом ги получих, ги уметох, намига, моля те, изпрати още подпис, Гречен. Не е ли малко кратко? А, послепи, сериозно, прати още сладки. Йо, още едно писмо от Гречен. Супер! Оу, харесала сладките ми! Чакай, току-що ги изпратих само преди час. Това е абсурдно бързо. Не, чети нататък! Така няма да мислиш как работи пощенската система. Значи иска още сладки? Уа, супер! Щом иска сладки, това и ще направя. О, дай насам! Никога! Леле, какво ти става? Гречен, обикновено пише интелигентни мисли за общите ни страсти, като пренареждането на чорапите, а сега пише само прати ми сладки. Дори не иска да се срещнем, въпреки че я попитах поне 1000 пъти. Ще й кажа, че вече няма смисъл да си пишем. Няма да си пишете? Не. Не бива! Гречен е година! А? Но ти нали не я харесваше? Да, но сега я харесвам, защото те ядосва! Така че не се предавай! Твърде късно. Ще й напиша, че вече всичко свърши. Ако момче спре да харесва Гречен, значи няма повече сладки! Може да е за добро. Чувствам се ужасно, че го предавам по този начин. Не, искам още сладки сега! Е, момче иска да види Гречен и ми хрумва една идея. Да кажа на Мишле да измисли идея. Заемам се. Сиренце, пиши писмо на Гречен. Скъпо момче, избягвах срещата ни, защото кожата ми е чувствителна към светлина. Затова пътувам със скромен метален костюм. И мислех, че ще ти се стори странно, но твоите сладки ми дадоха увереност и сега съм готова. Ще се радвам да гледам как ги приготвяш. Скромен метален костюм? Мишле, за какво говориш?